Казвам се Давид Куманов, на 17 години, от град София. Живея тук с тримата ми братя и сестра ми. Най-голям ми брат е Стоян, след него е Иво, след това съм аз, Жорко и най-малка е Дани, сестра ми. Когато тя се роди, майка ми, защото аз исках много сестричка, тя каза, това ти е подаръка за рождения ден и затова толкова ми е на сърце и толкова много си обичам. Дани, хайде ставай. Дани, ставай. Тук живеем само ние, без родителите ми. Родителите ни не са заедно от много време. Живеехме с майка ни, която се разболя тежко и няколко месеца по-късно почина. Най-трудното нещо, което съм преживявал някога. Аз не съм спрял да рева от тогава до сега. 5 месеца, почти 6, не съм спрял да рева всяка една вечер. Не съм спрял да си спомням за нея. Не съм спрял да си спомням и за последния ден. Тогава, когато аз го разбрах, беше много тежко. Мислех, че няма да мога да се оправя натам и това е моят край вече. Дани. Аз се прибрах и заварих Дани вкъщи как рисувана рисунка за мама. 2-3 думи и казах, че мама е звездичка на небето, че може да се гледа, да се говори с нея и че няма да се гледа. Преди да умре, си казах, че ако тя умре, и аз ще умра с нея. И аз без такива. Какво беше нарисувала Дани? Дани беше нарисувала мама и тя как се държат за ръчите. Има много неща, които искам да я питам. Дали изобщо ме вижда или нещо от този сорт. Не съм загубил смисъл всичко, защото имам братята ми, сестра ми, баба, дядо, Леля. Мечта е единствено всичко да се подреди, живота ни да се оправи, да може да се стъпим на краката. Но като продължаваме просто по този начин, няма как. Добро утро, Стояне. Добро утро. Аз ще тръгвам за бачка на бачка. На работа си? Да. И аз след малко. Ти къде си днеска? На Витушка, на обед. Значи си прибереш късно. Аз съм в дружба 2. Си прибера към 6. Това е добър пример. И ти? Той без това. 5 минути до рейс. Айде. Ние големите работим, за малките ни помагат баба и дядо. Жорко, чух се с баба, ще ходите на село след 2 часа имате рейс. Добре. Събери си още нещата, каквото ти трябва и на Дани ще да си взема. Добре, аз съм си събрал това, което ми трябва. Дани, събери си багажа, ще ходиш на село. След 2 часа имате рейс с Жорко. Чули? Да. Изобщо не съм се замислял как ще да станат нещата, но просто реших, че като се застъпим аз и Давид заедно, няма кой да ни бутне и ще си изградим живота сами. Стоян и Иво се грижат много добре за нас. Никога не са ни пропуснали. Винаги гледат първо да има за нас и после за тях. От 13 годишен работя и от 12 годишен се занимавам с стрит фитнес. Самук съм и на първата година спечелих първият си медал. Днес вече имам над 30 медала и над 10 купи. Винаги ни е радост с неговите успехи. Понеже ние с Стоян работим повече и вкъщи по-често остава брат ми Давид. Той се грижи за нещата вкъщи, за малките. С какво каза, че искаш? Псаница с майонеза и шунка. Добро утро, Данка. Елате гушна. Само тия се обещах. Един сандвич ще ядеш или два? Един. Само искаш ли кашкавал сандвич? Не. Сигурен ли си? Да, не съм много. Един ли? Или два? Двойно. Двойно. Много ти благодаря. Моите задачи вкъщи са много. Помагам на малките. Гледам Дани най-вече. Готвя, пера, чистя. Условията за живот при нас никога не са били нормални. От когато си спомням от малък, никога не сме имали нормално детство, нормално място за живеене. Винаги се е имало някакъв проблем, се е било затруднено. И дори да можем да го правим, ние го правиме и се случва нещо и то се проваля. Преди около 10 години започнахме да живеем тук. 4 години след това се случи един пожар, който опустоши целия апартамент.
почна да пропада пода, беше негодно просто за живеене и нямаше как да останем горе. Решихме да се преместим долния етаж, защото го даваха под наем. Долу на втория етаж сме аз с малкия ми брат Георги, втората стая са Давид и Дани и в кухнята е Стоян. Стоян се опитва да ремонтира тези етаж, но просто е невъзможно сам човек с толкова малко финанси и толкова сметки на глава да се оправи съвсем сам с цял етаж. А то е за основен ремонт. Всичко трябва да се подобри в него, а няма как сам човек да го направи. Опитвам се да направя този етаж дом от 3-4 месеца. Как изглежда мечтания дом? Мечтания дом изглежда, да кажем, храната да си на масата, леглото да си легло и всички да си вкъщи. Аз бих искал да съм сам в стая. Представям си, с тапети на такива зелени лиани. На мен много ми харесва такива тапети. Има един дъгла, дето са като автомобили. Знам, може да звучи детейско. В момента много си ми харесва. Да имам едно бюро, за учене, да слагам тетрадки и такива неща. И малкото диванче. Това се представям да е моята стая. Това е просто една дума, лилаво. Това е. Аз се представям в моята стая всичко да е лилаво. Кълъвките, възглавниците, леглото, стените, шкафовете, всичко да е лилаво. Тъмно лилаво. Мечтая си за перфектен живот, който да включва цялото ми семейство и мен. За мен е важно да сме сплотени хора. Да няма това е мое, това не е мое, това не е негово. Като си донесла нещо тук, трябва да го сподели с всички. Бихме искали тази промяна на дома, това ново начало и бихме били много благодарни, ако това се случи на нас. Надежда винаги има. Надеждата умира последна. Това да живееш без родители е много трудно и тежко и не виждаш как майка ти умира пред очите. Надявам се по някакъв начин да се правят тези деца и да имате едно много хубаво бъдеще. Здрасти! Здрасти! И чух някой, както си седяхме и не можех да повярвам. Бригада на Дон си бяха направо пред нас. Как си? Много добре. Вие? И ние сме много добре, идваме тук у вас. Добре, заповядайте. Може ли? Другите Аз къде слезам са? да ви отворя. А другите къде са? Тук. Дай ги! Дай ги! Служите всички. Що? Какво? Кой това? Как гледа? Седяхме в кухнята всички и чухме женски глас да вика имената ни един по един. Първоначално, когато аз чух този глас, не знаех даже за какво става въпрос. Но после, като слезах долу и като видях каква е обстановката, вече всичко ми се навръзва. Всички ли сте? Не? Да. Къде са другите? Здрасти. Аз съм Мария. Много ми е приятно. Здрасти! Да, студено. Здравей. Здрасти. Здрасти, Миличе. Здравей. Виж с какво е дошло. Виж. Като видях Мария Силвестър, много се зарадвах. Какво правите? Как сте? Добре, почивам Вълнуваш ли общо се? взето днес. А? Да. Дошли сме да огледаме вашия дом, да видим къде живеете, какви са вашите условия. Много ще се радваме, ако ни допуснете горе, да се качим и да видим за какво става въпрос. Става ли? Става. Става ли? Става ли? Спокоен ли си вече? А? Не. Не, браво, супер. Тогава не дай трепери си. Качваме се директно на третия етаж и това, което заварваме е един абсолютен погром. Наистина къщата е в изключително тежко състояние. Стъкла. Така. Къде сте всички деца? Да ви видя на едно място и да ни разказвате кое, къде, какво е. Когато влязох и видях в какво състояние е последния етаж, доста се притесних. Къде влизаме първо сега? Какво би трябвало да е това? Леле, колко е студено! Няма да видя. Кажи сега, какъв е плана тук? Какво трябва да е това? Плана е аз и той да живеем в едната стая. Вие а те двамата да в сте друга. тук, а те двамата в друга. Да, той малко идва по-рядко при нас. Да, Седи си повече на сила при баба, Да. много харесва. да. И като цяло това двете стая. Тук е проветриво, така да си. Да. Той прозорци няма вътре, беше по-стоен от навън, аз направо измръзнах. Студентко ли? Никога не сме влизали да правим оглед и да излиза е така. Много студено.
Това нещо според мен, нали, или ще ги нахъса, или ще ги откаже, защото, както каза Мария Силвестър, те в такова жилище не са влизали. Мене по-малко също ме притеснява, освен прозорците. Дървен душиме, който попал. Ага. То се чупи на место. Там гледам, че има някаква дупка. Ние сме ги наставили, може да кажа. Няма да видим какъв е статус тук. Те са на градина по 60 см от този край. Чакай, не руши толкова сериозно. Тук сте слагали нещо, гардероби и каквото имате подръчни средства. Да, режем ги се взеги, то ги наставим. Страх ме от подовете, които на места пропадат и аз не знам къде ще отида, дали няма да отида долу на втория етаж. Като цяло това е другата стая. И тук сме пак само пода остава и боя. И прозорци малко. Малко. Има един килим вместо прозорец, вместо стъкло. И електроинсталация. И то имаше, ама те повечето от вятър щупиха повечето. Да. Все нещо оставаше и аз ги махнах всички. Да. Ситуацията и положението на този дом е трагично. Много работа има тук. Добре, електроинсталацията поне е окей ли? Има ток или е... Има ток, не само има ток. Има ток. То беше гръмнало разпределително табло долу и го вързах. Едното от децата твърди, че ток има, но всъщност според мен няма и точно тази електроинсталация може би е проблем и е причина за пожара. Не знам. Как изчезнаха те? Къде отидохте? Къде се загледахте ви? Къде отиде? Тялом съм тук, духом ме няма. Разбрах това. Това, което каза Георги, ми се иска да се промени и в петия ден от ремонта, когато те видят обновения им дом. И тялом, и духом да са тук. Всичко да бъде в баланс, да се върнат и да са щастливи. Искам да видя просто усмихнати деца. Видях още на помещение. Да видим и другата стая. Да видим нещо по-добро дали ни очаква. Там е изобщо по-добро. От тук всичките букът съм ги изкарал от дома. Тук си пипал все пак нещо, а там нищо, така ли? Става все по-добре. Да. Усещането, посещавайки етажа, тъжно. За мен е тъжно. Тъжно и зловещо. Буквално. Тук е страшно. Тук нали? Бомба е паднал. Бомба е паднал. Бомба ли е паднал? Бригадата като влезнаха изглеждаха потресени. Тук има доста сериозни следи от дим. Пожар. Имало пожар на този трети етаж и ние след това се преместихме на долния етаж. Кухнята очевидно е била в епицентъра на пожара, защото целият таван е опушен, голяма част от стените също и пода е на същото дередже, както и в стаите. Момчета, къде се криете? Елате? Какво става? Студено ни е. Нищо не казвате. Това да кажем, ние сме замръзнаха мозъци. Няма да ви стане по-топло най-вероятно. Минавайки през коридора, хвърлиха едно око на банята и на мен на практика ми изглежда, че почти няма водопровод в тази баня. Аз много не разбирам от баня, но въобще не разбрах, че даже това помещение ще бъде баня, така че мисля, че е доста трагично положението с това. Нещата изглеждат доста зле. Поглеждам към момчетата, виждам, че не са обнадеждени изобщо. Вижте сега, ние трябва да вземем тук малко да обсъдим някакви неща. И вие всички деца трябва да слезете долу и не подслушвайте, защото знам, аз ще си изпратя хора. Ние трябва да вземем някакво решение сега с момчетата, така че ще ви помоля да слезете долу. Аз ще ви извикам в някакъв момент. Става ли? Айде тяло на долния етаж. Духом тук съобщим на децата. Как да кажа... Мисля, че с момчетата не сме виждали по-тежък обект. Обикновено, като влезем в някой дом, на момчетата им личи какво мислят. А тук на всички на лицата ни е изписано едно и също нещо, че ремонт за 5 дена тук е напълно невъзможен. Много искам да имаме нов дом. Този ремонт е напълно невъзможен за 5 дена, обаче бригадата обича невъзможни неща. Вие сте одобрени и ние ще направим ремонт. Благодаря много. Когато каза, че сме одобрени, просто сърцето ми прескочи един път и се разплаках. Нямаше как. Това си е много емоционален момент. Сега имате точно 15 минути, които започват да текат сега. Казвате това. Ето това... Последното нещо, което му стана от мама, ако може да ми сложиш моята стая. Добре. Окей? Да. Благодаря.
Просто взех това чайниче и го държа с двете си ръце и много ме страх да не го изпусна, защото не си представяте, че това е единствения му спомен, единственото нещо останало от неговата майка. Трябва да му намерим специално място. Здрасти, миличката детенце, златко. Пак съм с копчаното якенце, защото тя е малко, нали? Дани се затича, тя тичаше още от далечината. Тича тя от тъмното и ме прегръща в такава искрена прегръдка, че просто сърцето ми спря. Здравейте! Здрасти! Здравейте! Здравейте! Здрасти! Посрещаме ви днес с ваши приятели. Как сте? Вълнувам се. Вълнувате ли се? Да. Нямам търпение да ви покажа какво сме направили с момчетата. Те дадоха абсолютно всичко от себе си. Горе стана такава метаморфоза, че просто няма да повярвате. Това ви го гарантирам. Готови ли сте? Да. Давай ръчичка. Айде нагоре. Да. Останете тук, да не си тръгнете. Направо не бях готов за това, което видях по принцип. Със сигурност. Ама през цялото време имах чувството, че само това ми беше в главата. Само как ще влезем и те просто ще гринат всичките. Уа! Иха! Харесва ли ти? Да. Сега само в коридора. И леко да си бутнете колата врата. Иха! Виж? Един път е, само точка. Един път. Много е хубаво. Нямаме колеги. Благодаря ти, колега. Ето ти е ни ключа от новата врата да си видите. Сходната. И като най-възрастен. И като видях коридора си викам, това е даже само началото. Аз когато се качих на отворих вратата, аз за самата врата не можех да повярвам. Много голяма разлика, защото сега има много мебели и може да си оставиме нещата като в хората. Дани, харесва ли ти? Да, Виждаш ли много. едно яке е там? Да. За тебе новото ти. Мерси. Явно слушай. Дани разглежда, вижда си новото якенце, веднага си го пробва, отказа да си го остави на закчалката, защото явно много й хареса. Харесваш ли се? Да. Хубаво ли е? Да. Браво. По-хубаво и по-цветно и по-за моя размер. И сега къде? Чакай сега, кой къде иска да отиде? Си? Натам. Натам ли е кухнята? А откъде знаеш? Предполага. Защото преди там се водеше. Се водеше кухнята. Ти искаш кухнята, ти искаш банята. Ти какво искаш? Тук ли да отида? Да. И ти? Да. Ние имаме мнозинство за тази стая в ляво. Добре, да, трябва да влезем там. Да, не отварям. Ти ли ще отваряш? Да. Уау. Тук са ми медалчета. Уха. Медалите с год. Виждам, че Мария се е постарала да има навсякъде снимки, на които всички да сме заедно. И щастливи най-вече. Първо ми кажи. Сега да виж. Всички ще купи са горе. Кое е това? Няма да се вземат. През цялото време наблюдавам Стоян. Виждам го, че брадичката му потрепва. И го виждам, че се бори с това да се отпусне и просто да бъде човек, който изпитва емоция. Толкова много отговорността пада на неговите плещи, че дори не си дава възможност да се отпусне и да реагира. Трябва да ви кажа, че този обект беше един от най-трудните, който сме имали. Мисля, че Калин ще се съгласи с мен. Никога досега не сме влизали в дом, в който няма прозорци, веят ветрове, супер студено е, нямаше подове, нямаше нищо. Сега ви е топло, имате дограма, имате си подове, тази стая е прилична стая. Надявам се да ви харесва. Предаването на момчетата дадоха и сърцата си тук. Беше много трудно наистина. Нищо не можа да ги спре. Вашата история много ни трогна. Бяхме решили, че каквото и да стане тук, просто ремонт ще има и ще успеем за 5 дни. И това е само заради вас, защото мисля, че на този етап в живота ви имате нужда от тази подадена ръка. Забелязах, че брат ми Стоян беше по-разчувстван, имаше емоции, рядко се случва него да го видим в такова състояние.
Искате ли да видим какво е станало в съседната стая? Който иска да идва с мен. Как скочиха? Айде. Време е да влезем в стаята на трите по-малки деца. Те нямат търпение да видим какво сме направили, а аз нямам търпение да им го покажа. Това е Жорко. Моето? Моето ли? Да. Още от много малко нали иска да имам такова легло и ето, че най-накрая се сбъдна мечтата. Какво ще кажете, деца? Ще припадна. Дани? Дани? Дани. Какво става, миличка? Ела, да. Трябва да се смеете с нея повече. Хубава ли става? Много хубаво, аз не мога да повярвам, нямам просто думи. Нямам какво да кажа. Защо плачеш? Защото е сладко зайче. Дани, според мен, тя направо си нямаше идея какво се случва в момента. Имаме ли лила в стая? Да. Значи направили сме така, че за трима души да изпълним мечтите им. Давид нещо много жегно вътре. Той винаги е чувствителен, но пък толкова много не съм виждал никога. Правят други неща децата на твоята възраст, разбираш? Не се грижат за братята си и за сестра си. А ти си се опитал да направиш от нищо нещо. Така че твой опит всъщност да промениш нещата и да поемеш всичко на гърба си е уважен от нас. Видяли сме какво си направим. Просто ти помогнах. Направо си ми избутахте. Избутахме него и децата, но не от... Не говоря за битовизми в момента. Избутахме ги от един психически стоп, в който тия деца бяха спрели без помощ от... Така си я служете някъде и се забавлявайте. Те си я прибраха. Еми така е. Искате ли да видим банята? Да. И после всички отиваме да видим кухнята. Става ли така? Да. Става ли? Да. Айде, ти отваряш. Ти отваряш. Тя ли отваря? Винаги да. Винаги да. Стоян явно има известен опит с правенето на бани и това е помещението, което той с нетърпение иска да види. Аплодисменти! Аз нямаше да направя така, сигурно съм. Нямаше. Банята... Банята пак обрахме всички овации. Още с влизането... Наистина имаше овации. Харесва ли ви? Да. Много ли? Много. Добре. Знаете, така ли? Да. Тая баня е специален подарък за вас от нашите приятели от Интеркерамик. Сигурно ще да ти е трудно да се справиш с всички тези неща, но банята за тебе беше много важна, така че много ми е важно да знам какво мислиш ти. Уникална? Уникална ли? Абсолютно уникална. Там вече беше магията. Там вече беше истинската красота баня. Не забравяй, че никога някакво много време. Като цяло. Да, не е много завършена кухнята. Концентрирахме се на предните стаи. Знаем, че искате много да си имате собствени. Малко не сме завършили на нещата. Колегата ще трябва да довърши. Ще трябва да довършите някои неща. Също е много по-лесно. Нали? Само там ти остана да довършиш. Но предлагам да я видим. Сега предстои да видим кухнята. Нямам търпение.
Не се е получил, казвам. Излъжахме те. Не, довършаме казвам. Значи казвате, че е добър. Пешка ще си готов тук. Съгласен. Съгласен. Ще си готов там, пешка. Такава кухня не сме имали до сега. Обзавеждането е много добре направено. Стояне на телевизор. Имате си чисто нова Yatel TV и интернет, който ви връща 7 дни назад. Сядате си там на диванчето и си гледате с удоволствие. Ти си жаден? Ела, имам и за тебе нещо. Ела, да видиш сега какво ще правиш нещо. Тая чашка виждаш ли? Да. Този смесител виждаш ли? Да. Ела насам, за да се вижда. И те да видят сега. Те трябва да знаят как ще системата на Аквафор. Аз знам. Какво? Системата на Аквафор. Ти пък къде знаеш? Предположих. Аквафор Crystal Eco Pro. Аквафор Crystal Eco Pro. Да, новата ви система за филтриране на вода. Много ми беше трудно да намеря ето тази снимка, на която сте всички вие, с майка ви. Това, което направихме е ремонт. Не можем да върнем този човек, който е много важен за вас. Сигурна съм обаче, че тя гледа. Тя е тук. И гледа. Тук, там. Да. Мисля, че майка ми, ако беше тук, нямаше да стигнат думите и сълзите и благодарностите да ви каже колко наистина значи за нея. Така че намерих единствената снимка по труден начин, но я намерих. Нека тя да е тук. И когато се събирате тук на масата, във вашия нов дом, да обсъждате хубавите неща, които ви се случват. Защото вие заслужавате. Сигурна съм, че не сме случайно тук. Принципа на бригадата е, че когато направим добро, трябва да го върнем. Трябва да намерите начин, по който да върнете това добро, както вие искате, на когото искате. Запомнете го. Доброто е заразно. Всеки ден, като се прибереш, ще заставам пред тази картина и ще си мисля колко ще си семейство. Като видя снимката на мама и ми липсва. Знам, Иличка, че ти липсва. Дани, погледни ме. Много ми беше трудно да кажа каквото и да е. Просто е много трудно да кажеш на едно момиченце каквото и да е, когато тя загубила майка си. Не можем да я върнем. В живота понякога става така. Нямам обяснение защо става така. Аз като видях Дани в сълзите и просто имам дъщеричка на нейните години. Не мога си представя да живее без родители. Много се надявам да се грижи много добре за нея. Дани, имаш прекрасни братя. Всеки един от тях се грижи за теб. Трябваше да кажа на това момиченце, че никой не може да запълни тази загуба и никой не може да промени това. Никой няма отговор на въпроса защо става така по този начин. Нито може да върне човека. Но има едно нещо, което знам в живота. И то е, че винаги имаш избор. Избор в такава ситуация е да... Изборите са два. Или да се превърнеш в жертва на тази ситуация и да провалиш целия си живот. И целия си живот да оправдаваш с тая травма и с това, което ти се е случило и да не правиш нищо. И другото е някой някъде да ти каже, че имаш и друг избор. Обръщаш перспективата и трудностите, които са ти се случили, се превръщат в твоето богатство, в извора на твоята сила. Няма да плачеш повече, Миличка. Ще намериш смисъл в живота ти и ще станеш една Дани, с която ще се гордеем, че сме познавали и сме направили ремонт. Всеки един от братята ти е такъв. Всеки има специален талант. Аз ги виждам. Ти също. А тази снимка ще е тук, за да ти напомня, че тя с теб винаги. Бях длъжна да ги кажа тези. Ти си много красива. Дани плюс Мария е равно на сърчице. Аз съм го написала това на ръката си, плюс Мария е равно на сърчице. Ти си много красива. Дани плюс Мария е равно на сърчице. Понеже си най-големия, ти връчвам
нещо специално. Групама застраховане се включват с финансова подкрепа към вашето семейство и ви пожелават само хубави неща във вашия нов дом. Връчвам ти отговаряш. Най-много трябва да благодарим на бригадата и на Мария, защото ако не са те, това нямаше да бъде възможно никога. Не знам какво вика. Няма нужда. Понякога очите на хората говорят повече от всичко друго. Усещам се. Всички ви чувам. И момчетата също. Дайте една прегръдка, защото си тръгваме. Отиваме да правим още други ремонти. Вие сега ще си поканите гости. Много се радвам, че ви познавам. Един ден се гордеете един с друг. Сигурна съм. Това, на което ме научиха тези 5 деца, е, че колкото и да е трудна ситуацията в живота, човек има неподозирани сили да се справи, дори с най-тежкото. Понякога идва помощ отвън, понякога отвътре. Когато и двете се срещнат, става най-добре. Сега си взимам майсторите и си тръгвам. Това е момента да им стискате ръце, прегръщате каквото искате. Искам да изкажа моите благодарности към Мария и бригадата за този нов дом, този уют, тези емоции, които изпитахме. Не знам как успяха за 5 дни. Това е магия. Не знам дали се нарича магия. Ама е нещо, което ме докосна днес, си го признам.